Шарен котарак с много красива шарка. Погледнете го. Писи, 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 писи. Вижте го. Въргаля се на земята. Ела, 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 ела. Ела, ела. Писи, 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 писи. Писи, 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 писи. Ела насам. Писи, писи, писи. Вижте го. А така, към камерата погледни. Да те видят. Много си готин. Ела, ела, ела. Генетично надарен котарак. С много красива шарка. Просто страшна работа. Ела, ела, ела. Ела. Мац, мац, ела. А така, ела, няма нищо страшно. Ела. Мяу, мяу. Ела. Така. Сега под микробуса ще отиде. Под микробуса отиде котака. С Криса. Айде стига толкова.